Здравейте! Започва рубриката Здрави. Днес ще си говорим за най-големия орган в човешкото тяло – кожата. Тя има много функции, но основната е защита на нашия организъм от външни фактори. Затова обаче как ние трябва да защитаваме нея, сега ще си говорим с доктор Снежана Атанасова, която е председател на Асоциацията на естетичните дерматолози в България. Здравейте! Здравейте, колега! През лятото основно си говорим за слънцезащита, но когато този период приключва, каква трябва да бъде грижата за кожата през студените месеци? Действително, през есенно-зимния период грижата ни се променя в сравнение с летния период на времето. И ние повече наблягаме на подхранващата грижа и на хидрогрижата върху нашата кожа. Хидратираме я повече. Това е свързано с ниските температури навън, с сухия въздух в помещенията, защото почва да работи парно, климатици. И нашите жлези по-малко продуцират секрет и съответно страда този хидролипидния филм върху нашата кожа, който изпълнява бариерна защитна функция. Какви са основните грешки, които хората допускат, свързани с грижата за кожата? Те са много. Аз ще се спра върху някои от тях. Обикновено те са свързани с неправилно подбрана грижа, с неправилна последователност на различни средства. Например, когато си почистваме едно лице, а почистваме и първоначално с мицеларна вода, да кажем, тя винаги се измива. Защото много брандови казват, че не се измива нашата мицеларна вода, но тя се измива. След това върви измивно средство, след измивно средство върви тонизация, която също много често пренебрегват. А тя е необходима, защото тя почиства нашето лице от остатъците на измивно средство и подготвя pH-то на кожата за следващия продукт, който ще е с по-активни съставки. Добре, сега ви предлагам да научим малко повече за кожата с нашата традиционна игра. Деси, Сашо, заповядайте при нас. Ще проверим вашите знания. Ще го направим под формата на една игра. Заповядайте при нас. Здравейте. Здравейте! Както знаете, аз ще ви задавам твърдения. Вие ще отговаряте с вярно или грешно. Разбира се. И доктор Атанасова ще казва кой отговорил правилно и защо. Добре. Отговорили правилно, минава една крачка напред. А и на финала, този, който е по-напред, печели отвеси аспержа с панделка. Доктор, имате изключително красива полалия. Да, полалия. Много е хубава, наистина. Просто отдавна не бях виждал толкова красива. Това е омбре. Да. Преливат се ни. Да. Много е хубава. Много сте запознал, благодаря. Нашия фешен гуру. Фешен гуру. И така, първо твърдение. Преди 30 годишна възраст човек няма нужда от допълнителна грижа за кожата. Вярно или грешно? Ами, за мен е вярно. Не, грешно е, защото наистина нашата грижа започва още от детските ни години, още от когато сте се родили. Ние започваме с една грижа върху детската кожа, с емоленти, с едни специални измивни средства. В тинейджерските години това са други средства, които поддържат, контролират секрецията на мастните жлези. След 20 годишна възраст желателно да се започне антиейдж грижата, така че тя е постоянна тази грижа върху нашата кожа. Добре, в такъв случай Деси отговорила правилно. Деси, да, печели. Запивай една стъпка напред. Така, второ твърдение. Анти-ейдж грижата трябва да започне след 50 годишна възраст. Вярно или грешно? Това само това вече не е отговорено на този въпрос. Грешно. Да, аз наистина дадох отговора преди. Ами след 50 години вече сте закъсняли, ако се сещате за анти-ейдж грижата. Тогава вече при мен. Тогава вече е скалпел. Тогава вече, да, това са вашите пациенти. Грижата започва след 20 години. Анти-ейдж грижата, защото кожата започва да старее между 20-25 годишна възраст. Може тогава не се виждат признаците на старението, но тя започва тогава да старее. Добре. И двамата тогава по една крачка напред. Следващо твърдение. Трябва да използваме околоочен контур, околоочен крем преди 40 годишна възраст. И ми ще кажа, че е вярно вече в тази тенденция. Абсолютно вярно. Правиш си правилните изводи. Аз виждаме къде върват нещата. Да. Добре, върви. Абсолютно е вярно. Тя, кожата в околочната зона е доста специфична. Тя е по-тънка, по-суха, с редуцирано количество на мастни потни жлези. Почти няма субкулт и смасна тъкан. Тя е мимически активна и много бързо формира мимически бръчки. Така че колкото по-рано, толкова по-добре. И на нас ни е по-лесно да превентираме стареенето, отколкото да го лекуваме. Да. Грижата за кожата на мъжа се различава от тази на жената. Вярно или грешно? Моля? Грижата за кожата на мъжа, Сашо, се различава от тази на жената. Вярно? За мен това е вярно. И за мен е вярно.
Ами, доктор Танасова? Вярно, да кажем така. Защото кожата на мъжа е различна. Различна, да, и вие го знаете също. Тя е малко, епидермиса и дерма са по-плътни. За сметката на това, че мъжете всяка сутрин, когато са бръснати, правят се едно механичен пилинг. И това обновява клетките. И съответно епидермиса е една идея по-плътен. Но пък масната тъкан е по-различна от на тази при жените. Тя е по-тънка, отколкото при жените. И при мъжете средствата са основно гелна форма. Не кремове, не така по-плътни текстури, основно по-меки текстури при мъжете. Благодаря. Сашо, ние с теб, ако не се пръснем веднъж на 10 дена или не се пръснем изобщо, значи устаряваме. Да, аз не се пръсне изобщо. Значи никакъв пилинг не си си направил. Отдолу съм възрастен. С пилинг. Ето ви са. Грешно. Отдолу съм възрастен. И двамата по една крачка напред. Благодаря. И така, последно твърдение. Всяко кожно образование може да се премахне с лазер без риск. Вярно това или грешно? Това трябва да е грешно. Аз казвам вярно. Доктор Танасова. Деси отново печели, защото наистина много ви благодаря за този въпрос. Той е много важен и актуален. И аз искам да акцентирам вниманието, че подобни процедури се извършват само в лекарските практики от дерматолози, защото има си специфика в диагностиката, в диагностични методи. Говорим за премахването с лазер. За премахването. Преди да се премахне, ние трябва да направим диференциална диагностика, да разграничим критериите на злокачествен и доброкачествен процес. И това го знаем ние, дерматолози, и съответно има новообразование, което предпочитаме да бъдат примахнати с изрязване, не чрез лазер, защото трябва да се направи адекватна хистологична оценка. Точно така, аз когато при мен идва мой пациент, аз винаги го изпращам на дерматолог, за да даде твоето становище. Правильно. Дали може да се така изрежи. Така трябва да е. Но има лези, които ние примахваме действително много успешно с лазери. По-добре да е с лазер, защото по-щедящо. Какви са основните рискове, ако нещо се премахне с лазер? Ами, рискови има. Ако не е преценено правилно или от некомпетентно лице, разбира се, изпуснат, ако е злокачествен процес, то инвазията може да се ускори. И съответно прогнозата не е благоприятна. Така че... Разпространява се по-бързо. За... Абсолютно, да. Желат. Абсолютно. Така е. Деси печели. Между другото, това е една от темите на нашия конгрес сега, който ще е в събота и неделя. И ние ще обсъждаме точно рискове при примахването на различно образование с лазери. Така че темата е много актуална. И мой съвет като лайк, наистина на зрителите, когато посещавате как да кажа, кабинети, медицински заведения или салони за красота, в които хора, които не са дерматолози, не са доктори, не им позволявайте да правят манипулации върху лицата, защото се оказва, че има много такива, за жалост. Т.е. те са просто, не знам как се водят, козметици или какво е, а бият инжекции в лицето, слагат филър и други. Това абсолютно не могат да го правят хора, които не са доктори, нямат тая квалификация. Абсолютно, да, така е. Много ви моля. Благодаря ви, доктор Танасова, за това участие. И аз много ви благодаря. Това беше всичко за днес от нас. Очаквайте ни следващия понеделник с рубриката Здрави с мен, доктор Генов.